Направено е разпределение на екипите с цел взаимозаменяемост, обясни началник щабът на авиобазата полковник Станко Гънчевски, който в момента замества и командирът бригаден генерал Димитър Иванов. Във всички помещения, където се влиза, ограничение достъпа на хора, максимално работят по двама човека в помещение, с спазване на необходимите отстояния между тях, като пред всяко помещение има поставени специални стелки с разтвор, който осигурява да не се вкарва зараза, в случай, че се допусне на територията на поделението. Знаете, че армията сме един затворен кръг от хора. Малко или много не могат да се ограничат контакти на самите военнослужащи. Това се налага от естеството на службата. Но предприели сме тези мерки. Доколкото е възможно, се установи по-малко хора да бъдат в досег един с друг. А там, където налага естеството на работа, сме взели съответните предпазни мерки. Като колегите са оборудвани с индивидуални защитни средства, респиратори и маски, които се раздават тук в поделението. Друга мярка е създадената организация на територията на авиобазата за ушиването на маски за многократна употреба. Общото здравословно състояние на военнослужащите е добро, няма заболели, каза полковник Гънчевски. Направен е филтър всички, които са били преди да се наложи карантината за цялата държава, са били в чужбина, съответно се водят на учет и след като се завърнат, се карантинират за 2 седмици в къщи. Имахме наши колеги, които се завърнаха от Щатите и от Германия на курсове, които приключиха по-рано. Същите са в момента в домашна карантина, докато не изтече необходимия срок, за да могат да се завърнат в поделението. Въпреки тежката епидемиологична обстановка, обаче военнослужащите изпълняват своите задачи и дежурства, спазвайки всички санитарни мерки.